Темата за самоубийството е съставна част на битието и е недалима от живота. Книгата «Самоубийството. Начин на злоупотреба» от Димитър Бочев е, както казва автора, една литературна книга, едно разраснало се есе, той допълва, че книгата му е Вик за живот, подрежда хронология на факторите, които може да противопоставим морално, психологически и художествено. Бочев се опитва да опровергае митовете, че се самоубиват само слабите хора, което според него не е вярно, и доказва, че най-често самоубийството е диагноза и дезориентация, поступила поради липса на смисъл. Авторът е убеден, че сериозността намалява живота и че човек се нуждае не само от съсредоточаване върху смисъла, а човек има потребността и да остава периодично на повърхността. Редуването на двете състояния е здравословно. Човек е стъпил на тази земя не за да освоява чужди, породени от външни сили, екзистенциални модели, а за да създава свои собствени. Книгата Самоубийството начин на злоупотреба от Димитър Бочев е послание за това, че човек трябва да продължи живота си в неговата естествена последователност, защото самоубийството е постоянно решение на временен проблем.